наречеш Бог. Тези думи на Паисий Хилендарски от неговата история славяно-българска и до днес отекват в българското съзнание, пробуждат национално самочувствие на един народ с хилядолетна история. 1 ноември, Ден на народните будители, заема своето достойно място в празничния календар на българ. Но защо наричаме борците за свобода будители? Защото те събуждат народа, за да може да види той деня, за да може да види светлината на слънцето, за да добие съзнание и да бъде просветен. Пророчески са словата на Васил Априлов. На един народ, който има съзнание, култура, наука, непременно ще има светлина и трайна бъдина. Будителите са книжовници и просветители. Те създават книги, строят училища, църкви, читалища, в които се проповядва българската култура. Те издигат храма на българщината в човешките души. Те не работят за слава и пари, а в полза на народа си. Те не воюват с оръжие, а с огнено слово. Кирил и Методий създали българската азбука. Климент Охридски е ученик на Кирил и Методий. Паисий Хилендарски написал най-важната книга от българското възраждане – История славяно-българска. Стефан Караджа и Хаджи Димитър геройски загинали за свободата на България. Панайот Хитов, борец за националното освобождение на България. Райна княгиня избрадирала лъва и надписа "Свобода или смърт" върху възстанническото знаме. Георги Раковски, борил се достойно за свободата на България. Христо Ботев, този, който падне Божия свобода, той не умира. Васил Левски. Ако спечеля, печели цял народ. Ако загубя, губя само себе си. Иван Вазов, все съм на земя прекрасна,